Para porco. Para porco. Para porco. Deixa eu ver de novo. Para porco. Черноришко. Обаче забелява ли се ви голямото черното коте? Има някакъв червеникаво оранжев тенък на козното. Да. Забелява ли се? Не е бак черно. Дребенчичко. Дребенчичко. Тихо. Махай се оттам, че пречи на камерата, бе. Къде тя? Ам, снима. Трябва да спай камера. А, ти. Ти да станеш известен покрай мен, а? Прошла. Ще направим известен, бе, аз прошла. Тя ли е тя, че трябва да се върши? Шоу по глезду. Интересно, че София никой не искал. Какво е да бъдим тебе? Въпреки, че трябва да се интересуваш, дали не намериш някакви такива генома. Е, къде отидоха котаците? Не го видя. То са отгоняния щит. Не има на хани три. Ей! Ей! О, не е.